Георги Руданов, плеймейкър на състава на ЦСКА, с много силни изяви в шампионатната среща преди 25 дни. Виждате в момента на вашите екрани щабът на Левски прав, както обикновено, Андрей Желясков. Голямо изпитание за синия треньор. Ето го и Георги Василев. Зайцев, късно изпълнение и изненадващо към Йонков. Удар на Йонков! Добра намеса на Илиян Василев. Добра бе взел позиция. Вратарят на ЦСКА боксира топката и опасността пред червената врата премина. Да видим каква ще бъде контратаката на армейците. Добро чувство към авантажа показа Атанас Узунов. Мариан Христов. Това е Владимир Иванов. Зайцев. Хубава топка за Йолов. Подаване към Мариан Христов в наказателното поле. Добри финтове на Мариан Христов. Удар! Добра намеса на вратарят Илиян Василев. Интересни първи минути на тази среща. Вече повече от 6. Сега Георги Йорданов ще изпълни корнера в ляво от Иванков. Висока топка и това е 1 на 0 за ЦСКА. Минутата е 9-та. Армейците откриват резултата. Лоша намеса на защитата на сините. И Филип Филипов, ако не се лъжа, отблизо с глава изпрати топката в долния ляв ъгъл на вратата на Левски. Владимир Иванов. Двойно подаване с Зайцев. Иванов влиза в наказателното поле. Ниска топка. Възможност за Йолов. Удар в гредата. Мине назад, малко стака. Зафиров. Зайцев срещу него. Филипов. Загуби Филипов топката от Павлов. Да видим какво ще се получи от тази контратака на Левски. Мариан Христов тича. Сега топка за Христо Йолов. Да видим Христов в наказателното поле. Добро подаване, добра игра на защитата на ЦСКА. Йолов отново от този път. Ударът с десния крак на Йолов бе много неточен. Атака за Левски. Кременлиев отдясно. Продължава набега на синия капитан. Центриране към Зайцев. Сега Илиян Василев трябва да вземе топката. Боксира. Удар! Василев разбира се. И това ще бъде корнер. Изключително интересна ситуация. Доста възможности вече пропуснаха футболистите на Левски. Мисля, че имат защо да съжаляват. Неточно подаване на Мариан Христов. Георги Йорданов. Трима на двама. Интересна контра на червените. Няма, разбира се, засада. Жабов е сам срещу Иванков. Удар на Жабов неточно. Този път Петър Жабов наистина може да съжалява. Изпусна чисто положение. Иванков бе излязъл. И пак Жабов. Добро центриране. Увисна Иванков. Възможност. И аут. Така е в този двубой. Всяко едно съдийско решение предизвиква много полемики. Поне сега за сега двата отбора не могат да се недоволни. Съдийството Павлов рикошет. И това ще бъде корнер. Този път от другата страна. Зайцев изпълнява. Почти всички в синьо са в наказателното поле. Павлов изпусна. И край на първото полувреме. Последен сигнал на Атанас Узунов. В финалната среща от турнира за купата на България ЦСКА води след първите 45 минути срещу Левски с 1 на 0. Съставът на ЦСКА достигна рано до гола. След ъглов удар Лулчев се възползва от лоша намеса на синята защита и вратаря Иванков и откри. След това съвсем естествено армейците разчитаха повече на контратаки, така както и в този момент Филипов в наказателното поле. Добро продаване. Възможност за втори гол. Това е 2 на 0 за ЦСКА. Петър Жабов остана сам срещу Иванков. Една отлична атака на армейците. Хвърли се синия вратар в неговите крака. Нямаше обаче какво да направи. Сега вече превъзходството на ЦСКА е много сериозно. Минутата е 48. ЦСКА повежда с 2 на 0. Точно както и през първото полувреме. Армейците се възползваха от своята първа възможност за реализиране на гол. И Петър Жабов бе точно там, където трябваше, за да изпрати топката във вратата на Левски.
Зайцев. Добро центриране на Зайцев. Разминаха се двама футболисти. Един за Левски. А интересно, интересно започва да става на националния стадион. Не изчистиха добре топката армейците. Станимир Господинов, футболистът с номер 5, за който и през първото полувреме доказах, че имаше добри изяви. Нанесе много точен удар. Нямаше как просто Адалберт Зафиров и Филип Филипов попречиха на Илиян Василев да види топката. Сега армейците контролират положението. Георги Руданов не излезе добре от ситуацията. И как да стане това, след като бе пресиран от трима съперници? Мариан Христов, Лулчев срещу него. Зафиров спря атаката отново. Станимир Господинов излага един втори съотборник. Принуда се да върне назад Мариан Христов. Центриране към нисичкия Сираков. Все пак топка за Кремелия. Удар на капитана на Левски. Което виждате в момента е димка, пусната в сектор Б, там където са сините привърженици. Димитър Иванов от дясно. Ивайло Андонов търси позиция в центъра. Добро центриране към Андонов. Захари Сираков сега. И сега рикошет, и това е 3-1 за ЦСКА. Имаха шанс армейците в тази ситуация. Сираков изчисти топката в крака на Милен Петков. Тя рикошира, изненада вратаря Иванков. И в 59-та минута ЦСКА отново е с 2 гола преднина. 3-1 за армейците. Мисля, че могат да съжаляват футболистите на Левски, но пък и настойчивостта на Милен Петков даде резултат. 3-1 за ЦСКА в този, пак повтарям, интересен и изключително, а и вече може да се каже драматичен по своя развой финал за Купата на България. Може би е по-спокоен Георги Василев при тази предмина на своя отбор. Намериха силите преди малко сили веднага да върнат единия гол. Да видим сега как ще бъде. Още веднъж повторение на тази ситуация. Точно така, Кремелиев изчисти топката в тялото на Милен Петков. Иванков просто като че ли не разбра какво става. Доста злощастен миг за младия вратар, но има ги тези неща в футбола. Това, което виждате на вашите екрани, е съдията Атанас Узунов, явно от дима. Той ще трябва малко да спре играта. Явно тук става дума и за нещо съзливо. Разнесе се и доста неприятен мирис по националния стадион. Виждам доктор Илиев до Атанас Узунов да му оказва помощ. Виждам, че Йобов е за топката. Неговите съотборници го подканят по-бързо да вкара кълбото към наказателното поле. Технично изпълнение на Йобов. Добре спря с награди Мариан Христов, парабола и Илиян Василев. Избива в корнер. Добра позиция за армейският вратар. Топката коварно се насочваше под неговата напречна града. Армейците подготвят втора смяна. За нея ще стане дума след изпълнението на еглови удар. Отново високо центриране Мариан Христов. Удар в аут. Добър футбол на националния стадион Васил Левски. Димитър Иванов. Анатолий Нанков от дясно. Йонков тича срещу него. Нанков успя да влезе в наказателното поле. Прекрасно центриране. Андонов и какъв пропуск на Ивайло Андонов. Чудесна контратака на отбора на ЦСКА. Естествено, в разредената защита на Левски това не е чак толкова трудно, но пък Нанков изигра чудесно положението. Йовов, технично изпълнение, греда за втори път в този матч. Христо Йовов няма шанс, както и през първото полувреме, и сега уцели гредата на вратата на Илиян Василев. Може да съжалява наистина младият футболист на Левски. Изпълнението му бе много добро. Видяхте с десния крак технично в една зона, където Василев трудно би реагирал. Сега корнер е изпълнен. Христов, разбъркването свърши. Свърши и матча. Новият носител на Купата на България за тази година е отборът на ЦСКА София. 3-1 за армейците срещу Левски в драматичен двобой на националния стадион Васил Левски. Да ви припомня набързо голмайсторите. Лулчев, Жабов и Милен Петков за ЦСКА, Господинов за състава на Левски.